Здравейте, приятели! Аз съм Алекс от alexamakeup.com и днес отново съм с вас. Реших да ви покажа ето това грим предложение, малко по-цветно, в унисон с коленото ми настроение. Реших си тези цветове в лилаво-розовата гама пасват на наистина много типове кожа и се надявам да ви хареса. Ако искате да видите как да постигнете този грим, можете да останете с мен. Нека да започнем. Сега ще нанесем ето това кремче от Avon. То ще бъде нашата основа за грим и ще хидратира кожата ни допълнително. Не трябва да пропускаме този момент, особено дамите с суха кожа. Днес реших да използвам фондютен от Bourjois. Това е техния Healthy Mix. Не Healthy Mix серум, който е за суха кожа, а нормалният си Healthy Mix, който е за смесена комбинирана кожа. Много го харесвам. От доста години всъщност един от моите любимци. И днес ще използвам именно него, като го комбинирам с коректора, който върви към него, отново в серията Healthy Mix. С малки точици ще положа фондютена по лицето, като наблегна на местата, на които имам повече нужда, и след което с Beauty Blender ще разнеса самия продукт. Не забравяйте предварително да навържните своя Beauty Blender. Може да нанесете и фондютена с четка. Също ще свърши чудесна работа. Понякога аз обичам да нанасям този тип продукти и с пръсти. Също се получава страхотно. Това е вече в зависимост от личните ви предпочитания или това, което имате под ръка. В случая не искам да напластявам прекалено много продукт по лицето си, тъй като това ще бъде един ежедневен грим в леко по-цветен вариант. Нека не забравяме и зоната под брадичката. Трябва добре да прелеем продукта, така че да не се получи онази грозна неприятна черта. Сега преминаваме към коректора. Него ще положа под очите и на местата, които са по-проблемни. В случая тези неприятни пъпчици, които имам тук. Него ще нанеса с пръсти. Той е няколко нюанса по-светъл от самия фондютен, който използвах. Така ще озарим лицето, ще присъздадем този по-свеж събуден вид и общо взето прилагаме част от типичното контуриране, така модерно за момента. След което ще мина отново с Beauty Blender, за да премахна излишното. Целта ни е максимално бързо да се справим с този етап от грима, за да ни остане достатъчно време да се подготвим и за останалата част. Това ще е по-семпъл грим, отново казвам. Сега за тази зона, всъщност, която е доста проблемна в случая при мен, ще използвам ето този коректор от Avon, кремообразен коректор, защото той е по-подходящ цвят спрямо този, който използвах, който е доста светъл, а този добре ще се прелее с фондютена. С леки потъпващи движения и отново с пръсти го нанасям. Съвсем нежно, за да прикрия несъвършенствата, без да размазвам, защото така ще накараме продукта да се движи по лицето и няма да получим покривността, която искаме. И като за финал, всичко това ще фиксирам с пудра. Ще използвам любимата за мен пудра на MAC. Това е минералната им, минералния Skin Finish. Това е цвят Medium Plus. Описание на всички продукти ще намерите под клипа. За целта ще използвам ето тази малка каблукичетка и ще я нанеса върху лицето в един не много плътен слой, колкото просто да фиксирам положения фондютен и коректор. Тя има много приятен сатенен завършек. В предното ми видео говорих именно за нея. Може да се носи и самостоятелно без фондютен. След това ще преминем към веждите. Отново ще използвам този продукт от Catrice. Ето го, малко пострадал. И малка скосена четка, с която ще нанесем от продукта по веждите. Като целта ни е да ги запазим отново максимално естествени, без да са прекалено тъмни, прекалено изрисувани. И с малка четчица, апликатор, ще ги разреша леко, така че да видя добре каква трябва да бъде тяхната форма.
Аз лично обичам да смесвам и от двата цвята. Вие можете да нагласите цветовете и употребата ми според това какъв е вашият цвят на косата или какъв тип вежди искате да имате, по-тъмни или по-светли. Отново, в зависимост от личните ви предпочитания. Отново ще се решат. Готови сме и с веждите. Очертах ги съвсем леко. Запълних празнините в тях, така че да изглеждат максимално естествено. Не е необходимо да ги правите прекалено тъмни или пък прекалено плътни, защото по този начин ще изглеждате, ще се предадете много по-груб вид на лицето и много по-сериозно излъчване. В крайна сметка всички искаме да сме нежни и красиви. Сега преминаваме и към очите. За тях ще използвам отново базата на NYX, която е в малко неприятно състояние, но пък е чудесна и върши чудесна работа. Съвсем малко количество от нея ще положа по самите клепачи, но без да прекаляваме, тъй като при случай, че прекалим с нея, можем да получим това неприятно размазване и разтичане на сенките. С това полагаме съвсем малко количество. И започвайки днес с очите, ще използвам шоколадовата палитра на Too Faced отново. Semi Chocolate Bar всъщност. Това е втората тяхна такава палитра и най-светлият от нея цвят ето този Coconut Cream, който ще ми служи за да изсветля зоната от самите вежди съвсем нежно. Все пак идват коледни празници, защо пък да не си позволим да носим нещо малко по-цветно и дори в ежедневието ни. За целта ще използвам тези два цвята от Makeup Geek, с които се здобих наскоро и ми станаха много любими. И двата са в лилавата гама. Единият е цвят Fairy Tale, другия е Carnival. Матови нюанси, които подхождат на наистина много хора. Като днес ще започна първо с Carnival и с четка ще нанесем в сгъвката на клепача. Съвсем нежно по цялата сгъвка на клепача, така че да го разнесем и прелеем добре. Целта ни е да работим единствено нагоре, така че можете леко да прелеете цвета нагоре към този телесен матов цвят, който сложихме преди малко под веждите. Добре прелейте, така че да не останат остри линии. Готови сме с тази част. Сега преминаваме към следващия цвят. Това е цветът Fairy Tale и със същата четка взимаме съвсем малко количество от него и го нанасяме отново в сгъвката на клепача, но този път се стремим да е максимално по-прецизно. С този цвят се съсредоточаваме главно в външния ъгъл на окото, като го разнасяме до средата на клепача, съвсем леко, да придадем повече дълбочина на окото и на самия поглед. Вече сме готови с тази част. Сега с плоска четка ще взема от ето този цвят Butter Pecan, отново от палитрата на Too Faced. Това е ето този цвят, златист, много приятен. И съвсем нежно ще го нанеса по целия клепач до сгъвката. Целта ни е да отсечем съвсем леко и самите сенки. Не се притеснявайте, ако не се прелеят добре. Реших да разнообразя тази визия с нетипичната черно-очна линия. Естествено, вие може да използвате именно черно, но в унисон с коледния дух реших да използвам ето тази Glam Aqua Liner от NYX. Тя е в много приятен бронзов цвят. Тъмен, но с много приятни златисти частици. Ще видим какво ще се получи. Нанасяме в основата на миглите, като съвсем леко ще я изтърпаме. Готови сме и сочната линия. Сега идва ред и на долния клепач.
Отново започваме с чиста четка. Започваме с цвят Carnival. Съвсем нежно ще го нанесем в основата на миглите. Отново с плоска четка, но тази път по-мъничка. Използваме тъмния цвят, който нанасяме в основата на миглите. Съвсем нежно. Във водната линия ще използваме този златист молив от Essence. Той е от автоматичните моливи. Много приятен златист цвят, който ще пасне с блестящите частици в очната линия. Два ред на спиралата. Днес ще използвам ето тази мини спирала от Urban Decay. Това е спиралата Perversion. Наистина съм много приятно изненадана от тази спирала. За съжаление обаче не можем да се здобием с нея в България и трябва да се поръча от интернет. Нанасяме първо на горните мигли. Дори няма да използвам и миглоизвивачка, тъй като тази спирала наистина върши чудни неща. Готови сме и с очите. При желание може да сложите и ред изкуствени мигли. В ежедневието си аз не нося такива, така че този момент ще го пропуснем сега. Идва реди на ружа. Няма да контурирам лицето си, само ще сложа един много нежен руж. Това е ружа Couture Rose от Avon, серията им Lux. Ето това е ружчето. След ще използвам голяма четка за нанасяне на руж и ще сложа обилно количество на скулите, тъй като искаме да се забелязва променината на блузките. Реших да сменя ружа. Ще използвам ето този от Bourjois, тъй като се оказа, че този е малко по-оранжев, отколкото очаквах, а не толкова розов. Ще използвам Bourjois номер 54. Много приятен розов цвят с съвсем миниатюрен перлен завършек. Готови сме и с ружа и за малко повече коледно настроение реших да използвам и хайлайтера на The Balm. Това е Mary Lou. Страхотен златисто шампанско цвят, много приятен. За нанасянето му ще използвам пръсти и съвсем нежно ще го положа върху скулите над ружа, който сложих току-що. Просто за малко повече блясък. Не знам дали сте го ползвали, това е един от любимците ми. Доколкото знам и на доста други дами всъщност е любим, но има защо. С малката четка, която нанасях по-тъмния цвят на долните мигли, ще взема от хайлайтера и съвсем нежно ще го положа в началото на окото, за да озарим погледа и ще предадем една идея по-свободен вид на очите. Днес ще използваме това червило от Maybelline. Това е цвят 173 от хидратиращата им серия, тъй като е към своя край. Ще си примерим с това, което е останало. И директно от гилзата го нанасям по устните. Вече сме готови с моето ежедневно коледно предложение. Всъщност това е грим, който спокойно бихте могли да носите и вечер. Но мисля, че ако имате едни допълнителни 20 минути сутрин преди работа или пък в някои от почивните си дни искате да изглеждате свежо и по-цветно, в малко по-коледно настроение, можете да си позволите да направите този грим. Естествено да им интерпретирате цветовете по какъвто искате начин. Можете да комбинирате и други цветове. Просто аз сметнах, че лилавото като нюанс и специално тези два цвята пасват на много типове кожа. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да следите подобни други предложения от мен, можете да ме последвате в Instagram или пък YouTube или Facebook. Можете да намерите линкове за страницата ми в Facebook или Instagram под самото видео. Ще се радвам, ако дадете един лайк за това видео. Весели празници!